Добро утро, ден трети. Добре дошли в Национален парк Пирин. Пирин, както добре знаем, най-алпийската, най-каменистата планина в България. Аз съм от феновете на Вихрен, които не че съм бил много пъти там, но като съм ходил, слагам по едно камъче, за да се гони мусала. Знаете, има такава традиция. Много красиво. Няма как да снимам тук, докато се катера като Щуров. Просто няма вариант да държа един телефон с едната ръка. Чува се река Глазна отстрани. Красота, колкото си искаме. И като за ден трети, който винаги съм казал, че ми е най-сложен като мотивация, защото след умората от първите два дни, това онова. Но така съм си сложил едно хубаво, забавно приключение. Ще се качиме до Бандеришка поляна, която е на 1600 метра. Това ще ни е най-високата точка от цялото турне. Айде, че има да се върти. Айде от мен да мине, ще ви почерпа. В един от малко по-ровните участъци. Ей, за такава красота става дума. О, много яко. О, изненада, няма колоездачи други. По-якото е обаче, че няма и много коли. Много малко коли, което е супер. Много яко. През голямата част съм в сянка. Това не пречи да съм мокър като бъс вече. Всичко, гащи, мащи, памперс, гащи, всичко е мокро. Но това е положението. Катерим е яко. И може би вече сме на средата, даже може и малко след. Ега ти якото. Уху, завойче. Слабам, бебе, слабам, както кажеш, сит ленивец. Ай, не остана! Ще ви почерпа, не мога, сам съм си. Знаете, че от време на време изтрещявам, то няма как. От сутринта главата ми е една песен, която въртат модерно това лято. Do you still want me? Аха, сеща се Ферари. Can I be honest? I still want your hands upon my body. You still make my heart beat fast, Ferrari. With you in the wave, but in the morning. Do you still want me? На 1730 метра сме. Това е вероятно най-високата точка от цялата ми обиколка. И сега може да видите как изглежда Тодорка. Лятно време. Много приятно. Е, са едни ски. Виждали сме такива, не знам какви са ски за трева. Би било чудесно. Само и лифта да работеше. Перфектно. Пробваме една кратка разходка. Леко тук надолу. Имаше двама сърби. Върво добро. Браво, браво. Уху! Дано да се вижда нещо. Ето вече слязахме на 1720. Шлигарника. Любимо местенце за почивки. И отиваме към Бандеришка поляна. Ето ме на Бандеришка поляна и на фона на най-яката писта в България, поне за мене, Томба. Ако знаете, че има от много години се провежда стартове на Международната ски федерация. Няколко думи за Пирин. Пирин е със втория най-висок връх, Вихрен, след Мусала в Рила. В Пирин е второто най-дълбоко езеро след Окото в Рила. В Пирин е четвъртото най-голямо на площ езеро, първите три са в Рила. И всъщност единственото нещо, по което Пирин бие Рила, се оказва, е най-високото езеро, Горно-Полежанско езеро в Пирин. То е на 2710 метра. И забележете, с 1 метър по-високо от Леденото езеро, което е под Мусала, което повечето от нас предполагам, че сещат и знаят кое е. За сега толкова.
И сега идва момента, в който трябва да стискаме с дружно палци. Ще се спускам по ски пътя до Банско, малко екстремно. Няма да мога да снимам, който е пускал такива пъти, ще знае, че двете ръце са нон-стоп на кормилото и на спирачките. Стискаш като менгеме. Така че ще тестваме цялото укачване на скоти, ще тестваме моите пломби също така. И стискайте палци да се видиме долу. Ай! Фух! Спирам за малко. Направя лудница, ти нон-стоп си, само си прав. И стискаш спирачки. Единственото, което мога да кажа е, не го правете това сами вкъщи. Еми, оцеляхме с скоти, супер. Стискали сте палци, благодарим за което. Страхотна гледка към Пирин. И много набързо показваме и разказваме. Връх Тодорка. Тук се виждат пистите Тодорка. Пистата е Чалинвал, която ми е една от най-любимите писти. Ето го Вихрен. Ето го и връх Кутело. Това са двата върха, върха над 2900 метра. Знаеме, Вихрен 2914, Кутело е 2906 или 8 беше. Това са двата върха над 2900. Красота! Продължаваме по край Пирин. Върти народе с велосипеди, към Родопите си ти върти. Третия ден не прощава никому, не прави изключение. И след като два дни пофлиртувахме с Родопите и се оставаха вляво. Помните вчера на Юндола, видяхме ги вляво. После по черна места, пак вляво. Днеска по същинска места, пак вляво. И така и за минутка не влязахме, за секунда. Сантиметър, че не влязахме в Родопите. И най-накрая, след толкова флирт, добре дошли в Родопите. Подсоката днеска е сатовче и доспад. Не е като да не е зелено. Зелено, зелено. Всичките гори са ни в зелено, зелено. Красота. Добре дошли, язовир до спад. Скоро не бяхме идвали, ходили на язовир. Ето ни на язовир до спад. И отиваме към града. Град до спад е известен с това, че е най-високия град в България. Интересен факт. Отиваме на посещение. Отдухва много приятно. Тук вече въобще не е някаква такава жега. На над 1300 метра, нормално да е много приятно.